Здравейте и добре дошли на празничното откриване на коледната елха. Както виждате, при нас празничното настроение е на макс. Директорът на Средно училище Никола Войводов открива елхата и поздравява всички присъстващи на тържеството. Аз съм Ивайла Николаев, вашия репортер за днес, и ще ви разкажа за трескавата подготовка за новогодишните празници. Нека тази светлина наистина да бъде благословена, да носи благоденствие, благополучие, много усмивки, а на нашите най-добри ученици да донесе най-много какво? Подаръци! Дайте да чуем какво искате! Подаръци! Ще ги получите, ако много сте слушали и сте успяли да напишете писмо до Дядо Коледа. Написахте ли вече писмата? Да! Чудесни сте! Аз ви пожелавам много щастички да имате, много успехи, много усмивки, много здраве, щастие и уют в семейството. Да посрещнете Коледа в най-хубавата и добра обстановка. Да ни е честита нашата елха и честити празници. Намираме се пред класната стая на втория клас, където родители и ученици изработват сувенири за коледния пазар. Госпожо Барунова, ще ни кажете ли каква е тайната за тази прекрасна украса? Тази украса я направихме заедно с учениците, с идеята да направим едно по-уютно, по-красиво място, където да им е по-приятно да прекарват времето си, докато са на училище. Искахме да създадем този комфорт и уют, който го има само в семейството, защото Коледата е точно този празник, който децата вие най-много харесват. Това е времето, което прекарвате най-много с близките, ваканция сте, получавате много подаръци, настроението ви е празнично и исках да пресъздам този дух и тук в класната стая. Много ви благодаря за отговор. Здравейте, любители на коледната магия! Сега, когато коледните подготовки са в пълен разгар, помощниците на Дядо Коледа изработват играчки за коледния благотворителен базар.
духът, който носи Коледа, се надяваме и вярваме, че ще стигне до господин Стефан Иванов, госпожа Галя Попова и Тихомир от село Михайлово. Това е част от нашата благотворителност и с всичко това ние пожелаваме те да бъдат живи и здрави. Нека запазим духа на Коледа. Живейте, обичайте се и бъдете здрави!